Аз съм Вики и спорим с принципи дали да клана Янга и да оправим научния комплект и да правим окей на видео да съберем повече пари, да направиш канал само да неговата помощ. Берете. Само кака да ви клана реалност е за магазин. Затова и берете. Ако каза... Чакайте. Ако сте за реклама за реалност, не ги правите го. Ако сте пак. Извинете, да гледах в него, ако каза да направя канал и да пъдя да кики, уреди коментар. Да правя на умна комплект, уреди кабака. Не мога да направя камбан, за да бъде. Сега може да е запусена. Добре, не, ела само. Да гледах се малко. Не, това не е Бяха да камбана и се даява така гласовете, да направим комбо, ако искате.